Извънредни парламентарни избори 2022. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте в предаването Хитове в мрежата. Сега при мен е почетният председател на ВМРО Красимир Каракачанов. Ще говорим, имаше няколко годишнини в последните дни на Тодор Александров и на Иван Михайлов, един от най-великите водачи на ВМРО, като изключим съвременните водачи. Защо ВМРО откри кампанията си на гроба на Тодор Александров? Не трябва да ги изключваме. Нито съвременните водачи, но мисля, че съвременните водачи имат много хляб да ядат, докато един ден останат в историята, наравно с Тодор Александров и Иван Михайлов. Ами, Тодор Александров и Иван Михайлов са личности не само от историята на ВМРО, от историята на целия български народ. И бих казал на целокупния български народ. Не само на българите, които живеят на територията на Република България, но и тези, които живеят на територията на днешната така наречена Северна Македония. Те имат своя отпечатък и върху българите в Тракия, в Добруджа, в Западните покрайнини. Защо? Защото след Ньойския договор 1919 година, когато Западните покрайнини са откъснати от България, това са Цариброд, Босилеград и още няколко общини, които са дадени на Сърбия, Западна Тракия е подарена на Гърция. Южна Добруджа отново е върната под румънска окупация. Там местните българи започват да се бунтуват, започват да организират някакво свое съпротивително движение. И не кой да е, а именно ВМРО, и то по времето на Тодор Александров, усилията на българите в Западните покрайнини, в Западна Тракия и в Добруджа са подкрепени от опита, пък и средствата на ВМРО. Създадени са още по това време вътрешна тракийска революционна организация, вътрешна добруджанска революционна организация, вътрешна западно-покраинска революционна организация, известна повече в историята като Вартоп, които буквално, ако ги погледнете по снимките, са същите униформи като ВМРО, само че кокардата им е малко по-различна, с пушки от складовете на ВМРО, с пари от касата на ВМРО. Тоест, не само в своя първи етап от своето създаване, ВМРО е една организация, която се бори за българското обединение, българското единство, както казва Тодор Александров, обединението на българското племе, но го прави в най-тежкия момент от историята на България през 20 век, това е периода след края на Първата световна война. И не само това, и Тодор Александров и Иван Михайлов са личности, които се вписват в тогавашната европейска политика. Те са познати не само на българската политическа общественост и на поробителите на Македония, срещу които се борят, но те са познати и в тогавашна Европа. Специално Тодор Александров има няколко обиколки в Европа в периода 20-24 година, буквално в различни европейски столици, в които той подновява стари контакти на ВМРО с местни политици или създава нови такива. Буквално няколко месеца след неговото завръщане от Лондон е убит. Тоест той стига чак до Лондон, където прави официални срещи, по-скоро неофициални срещи, тъй като лидер на революционна нелегална организация, прави срещи с доста британски политици, на които обяснява темата Македония
И тъй като и тогава, и сега в Европа се говори за мир, за да няма сътресения и войни на Балканите, в Европа, в конкретния случай тогава Балканите, той им казва нещо много простичко. Ами, вие създадохте тази система на мирни договори, с които орязахте и българите, и българите, и унгарците, и германците. Тази несправедлива мирна система, мирни договори, които бяха сключени, са причината за това и германци, и унгарци, и българи, и харвати да се бунтуват. Могат специално на Балканите да се постигне една стабилност, ако кралство Гърция и Сръбското кралство разрешат политическите права на българите. И така нататък. Също прави Иван Михайлов в своята история. Тоест, това са хора, които имат, как да кажа, имат дял в писането на българската история. Така, обаче защо точно на гроба на Тодор Александров вие открихте вашата предизборна кампания? Ами това не беше точно на гроба на Тодор Александров, в близост. Тодор Александров е една символична личност. Планината над Мелник. В днешно време, когато българските политици отново се замерят само с обвинения и с празни обещания за бъдеще време някога, е хубаво като българи да си спомняме всъщност, че ние в нашата история имаме личности, от които може да се учиме. Ние едва ли има какво да научим от днешните политици, тъй като те дори една историческа лекция не могат да ни изнесат, защото са исторически неграмотни, те не са прочели една книжка. Едва ли има какво да научим от техните действия, защото виждаме, че последните 30 години българските политици със своите действия направиха България най-бързо изчезващата държава в Европа. Не само, че сме с най-ниски доходи, най-бедни като европейски граждани, не само с най-ниските пенсии, заплати и така нататък, но и с най-лошото здравоопазване. С най-ниската раждаемост, с най-високата смъртност. Най-бързо изчезваме. Тоест няма какво да учим от тези, които последните 30 години, с много малки изключения, има няколко български политици, които бяха достойни. Примерно един Димитър Попов, има още няколко, които могат да бъдат споменати. Има какво да научим от тях. От всички останали може да се научиме как да не правиме това, което те правеха. А пък, примерно, личности като един Тодор Александров, който буквално в своята дейност, в своето, как да кажа, той, ако погледнете внимателно цялата негова биография, ми той се опитва... Аз ще покажа даже и вашата книга за Тодор Александров, която слава и сега Богу, прелиствах преди слава Богу, че, слава Богу, че не е единствената. Има още две книги, които се появиха до Тодор Александров. Ми, ако ги проследиме внимателно, ще видим, че той се опитва във всяко едно отношение да подражава на Левски. Във всяко едно отношение. Не само по това как се структурира и ръководи една тайна организация. Това, което Левски дава като инструкции, тайна поща, куриери, тайна полиция и така нататък. Всичко това го прилага не само в конструирането на революционната структура, ами ако щете дори като поведение. Също като Левски, и Тодор Александров, и Иван Михайлов са аскети. Това са хора, които не си позволяват, нали, ако отворите тефтерчето на Левски и видите там за двете маслинки, които той е похарчил с народни пари, за да не умре от глад, също може да кажем и за Тодор Александров. Човек, който вече в края на живота си е болен от туберкулоза, но продължава да се бори, да обикаля по планините и по света, за да се бори за българската кауза. Също и Иван Михайлов. Това са хора, през чието ръце са преминали десетки милиони. Десетки милиони не само от, така се каже, секретните фондове на българските правителства, които са помагали българската революционна кауза с Македония, с оръжие и с пари, но и пари събирани от революционен данък, от дарения и така, милиони. Еми аз познавам наследниците на Тодор Александров. Всъщност всичко, което той имаше, беше един апартамент в София. Те, между другото, неговите внуци и правнуци са още живи и живеят в София. Също ще бъде интересно Михайлов, да направим контакт с тях. Същото е и с Иван Михайлов. Иван Михайлов, който накрая умря в Рим, в емиграция, в едно малко апартаментче. Хора, през които са минали милиони. Така. Сега нека малко да влезем... Тоест, във всяко едно отношение се опитват да подражават на онази възрожденска българска революционна практика. Така. Тоест, на кого да подражаваме сега? На едни измислени герои, които идват от чужбина и си отиват доста по-богати, отколкото са дошли. Идват бедни като църковни мишки и си тръгват милионери в стотици милиони. Или на хора, които в историята са оставили нещо, за което
мисля, че заслужават нашето уважение и заслужават, как да кажа, да бъдат пример за бъдещите български поколения. Затова и ние сега говорим за тях. Господин Каракачанов, да влезем малко в образа на Тодор Александров. Доколкото аз съм чела и съм се малко така имам представа от неговата история и неговия образ, срещала съм такива описания, че той не е много силен физически, някакъв мъжага, по-скоро е слаб и даже са се чудили как издържа на такива тежки походи и така нататък. Това е следствие на туберкулозата. Той туберкулозата е хваща още на млада възраст. 1903 година, че той е на 22 години, той е арестуван от турските власти тогава, тъй като по това време, началото на 1903 година, той е ръководител на революционния комитет в околията на град Кочани, днеска в Северна Македония. И през неговата околия, по каналите, които той организира, преминава динамита, с който солонските атентатори взривяват Отоманската банка през началото на април 1903 година. И малко по-късно, вследствие на тези разкрития, той е арестуван. И лежи до февруари-март 1904 година в Куршумлихан. Това е затвора в Скопие, който днес още съществува, турския затвор, при крайно мизерни условия. И там той се разболява. Впоследствие дори се налага да си вземе отпуска една година, 1906-1907 година, за да се лекува. И по това време той идва в България, но да се лекува не означава да отиде на курорт, както биха го направили много хора, или отиде на санаториум. И той, за да не си губи времето, отива и става учител в град Бургас. И една година той, почти една учебна година, той е учител в град Бургас. Така че... Да, интересно, как е бил като офицер в българската армия по време на войните? Той е бил офицер за свръзка. Той няма завършено военно училище и, както виждате по снимките, униформата му офицерска, но на пагона няма звездички. Тоест, той е офицер за свръзка. Това е една длъжност, която се дава на хора, които могат да бъдат полезни на армията. Той е човек, който всъщност е връзката между българското правителство, главното командване на българската армия и четите на ВМРО, които действат като авангард на българската армия на територията на днешна Гърция или на днешна Македония. Така че това, но как оцелява? Аз в книгата съм дал много мнения за него, чужди мнения, и едно от мненията, които дават чужденците за него, казват: човек с желязна воля. Да. Тоест, волята му и, как да кажа... Неговата целеустременост. Целеустременост към една кауза. И той е много полезен, ако бъде. Аз съм се опитал и в тази книга, пък и винаги като говоря за него, да давам примери какво казва той, какво прави. Нали, в своя живот, нещо, което не се харесва на днешните политици в Скопие. Защото той навсякъде говори за българи. Там има, в тая книга съм публикувал писмата му до Фердинанд, което му казва, че въпреки, че германците не ни дават да продължим настъплението си по посока на днешна Гърция, а българската армия стига буквално до Преспанското езеро и по нареждане на германския генерален щаб спира. И той им казва: за всяка цена ние трябва да вземем Светия Хил и околния район, защото тук на остров Светия Хил е погребан българският цар Самуил. Тук са погребени майката и бащата на Самуил. Тоест, това е светиня за всички българи. В едно друго писмо той критикува българското правителство, че е много мекошало в преговорите с германците за съдбата на Северна Добруджа. Тоест, това е района около Кюстенджа до делтата на Дунава, които българската армия отвоюва със сила и които, според него, тъй като там живее българско население, трябва да останат и в бъдеще част от българското царство. Или пък 1917-18 година писмата му до българското правителство, в което той казва много директно, че Турция не е лоялен съюзник и че се опитва на базата на турското население в западна Беломорска Тракия да организира бандитски такива групи, които да атакуват българската армия с идеята да вземе тази част от България. И много други неща. В книгата си съм описал и той исторически факт. Благодарение на Тодор Александров, не на българските политици, на Тодор Александров. Мини Перник и района на град Перник днес са част от България. Защото Фердинанд и Васил Радославов, тогавашния министър-председател, за да вземат заем от Германия, а както тогава говорят и злите езици, за да реализират една комисионна, вземат кредит от германските банки, дисконто Гезелшафт, и залагат като залог Мини Перник.
Ама мини Перник с целия въглищен район. Това е не само Перник, ами чак до Бобов дол. И разбира се, нямат намерение да връщат заема и в някакъв един прекрасен момент идват представители на германската банка и казват, ми, ми си прибираме залога, т.е. мини Перник. И тогава Тодор Александров, научавайки това, той тогава се намира в щаба на 11-та пехотна македонска дивизия, която е съставена изцяло от българи от Македония. Изцяло, 100%. От офицерите до обикновения войник, доброволци от Македония, които се записват в българската армия и от тях е съставена 11-та македонска пехотна дивизия. Това е, как да се каже, най-ударната част на българската армия тогава. Те не вземат пленници, воювайки срещу сърбите, подчертавам, не вземат пленници, но никой не може да ги обърне. И тогава той се връща, отива и проверява. И се установява, пише едно писмо на Фердинанд, няма отговор. И го казва, това не, по никакъв начин не трябва да се позволява това народно богатство, което дава светлина и топлина на всички българи, защото тогава всичко е било на въглища, не само локомотивите, но и осветлението и отоплението, хората се топлили на въглища. Сега ще се върнем пак към въглища, защото като гледам две поредни български правителства, ще ни докара до такава криза с газа, че ще трябва пак отново на въглища и на дърва да се отопляваме. Той казва, това не трябва по никакъв начин да се позволява да бъде отнето на българския народ. Това е най-голямото му богатство, ние нямаме други природни богатства. Пише до Фердинанд, пише до министър-председател Рославов, никакъв отговор. И тогава той се ядосва, отива в двореца, Фердинанд се ушумолява, няма го. Той е бил хитрец голям. И тогава му оставя едно писмо и му казва, ако не се реши проблема и тези германски натрапници не си отидат, аз ще се върна в Македония и ще докарам в Перник 11-та македонска дивизия и няма да позволим на германците да ни вземат мината. Това германците тогава са наши съюзници. Нали, да не са ни врагове. Те са наши съюзници. И благодарение на Тодор Александров, това е описано, между другото, в спомените на един на коменданта на София, един български генерал тогава, че той е главната причина, германците 2-3 дни подвиват опашки и си отиват. Айде сами кажете, кой на днес, кой български политик днес ще каже на Шолц или неговите представители в България или представителите на Байден в България, ставайте и си убирайте крушите и редете да се подигравате с български интерес. Кой? Никой. И тогава част от политиците са подвивали опашки, включително царя. Тодор Александров спасява мини Перник. И там трябва да има паметник на Георги Димитров, който уж бил работил като миньор. И, а не, всъщност, Георги Митров има памет, че от 19-та година, не. 19-та година той отива да прави стачка в мините. Да, да, ама тези мини остават българска собственост благодарение на Тодор Александров. Да. А Тодор Александров ги спасява. Тоест в Перник трябва има не на Георги Митров, този национален предател паметника, а на Тодор Александров. Защо спасява и Перник да останат в България? Защото когато Германия губи войната и ние с нея като нейни съюзници, Първата световна война, според договорите, цялата германска собственост. Цялата германска собственост става собственост на победителите. А сърбите са претендирали тогава Перник и Радомир, този район, да бъдат дадени на Сърбия именно заради мини Перник, заради въглищата. И ако тези мини бяха германска собственост, сърбите нямаше да има какво да ги спре и сега днеска и в Перник, и в Радомир сигурно щяхме да говорим за българите в западните, като за българите в западните покрайни. Да, това е невероятна история. Да, аз не съм даже и чувала. Еми да, е описано. Сега, да ви питам, защо го убиват, тъй като искам и за Иван Михайлов да поговорим малко, да имаме достатъчно време. Ами, аз съм описал в моята книга всички версии, които са лансирани в историята. Те са много, няма да се спирам. Дали Протогеров, който е другия лидер на ВМРО, убива, поръчва убиването на Александров? Няма как Протогеров. Това бяха, вижте, първо в ВМРО Сандански е лидера, който въвежда тези, как да кажа, тази практика на братоубийствата. Да. 1907 година, убивайки своя конкурент и идеологически противник Михаил Даев, който е воевода в Драмската революционна окоря. Драма днеска е в Гърция, т.е. по път е за Кавала. Като ходят нашите зрители в Кавала, минавайки през Драма, може да се сетят за този велик българин, който е убит там. След това убива Гарванов и Сарафов, които са загранични представители на ВМРО, т.е. те са му ръководители буквално. И тук се слага една традиция да се решават вътрешните проблеми в ВМРО, когато има криза, разбира се, защото когато всичко върви напред, всички са ура. Нали?
с сила. И Тодор Александров става жертва точно на подобни неща. Той установява, че един от ръководителите тогава в Петрич, който е бил доста влиятелен в Петрич, района на Петрич, Мелник, Сандански, днешните територии на Благоевградска област, че установява, че злоупотребява с пари. И злоупотребява и то с пари, които събира от населението уж за революционна дейност. Установява, че малко се е самопозабравил така, малко е станал по-голям началник, коли беси, как се казва, прави какво си иска. Как му беше името? Алеко Василев. Алеко Василев. Не случайно да. Хората са го кръстили Алеко Паша. Защото се държава като Паша. Но той е българин. Естествено, че е българин. Да. Алеко Василев се казва. Александър Василев. И тогава той неща не ги е търпял Тодор Александров. При него няма такива дипломация към подобни хора. И става, как да кажа, той започва да го критикува, включително го заплашва в едно-две писма. А тогава се комуникирало с писма, не е имало интернет и мобилни телефони. И Алеко Василев и неговата група решават да го премахнат, за да не получат възмездие. И точно така се случва. И тъй като това се случва точно около тези мистификации около Майския манифест, преговорите, които Тодор Александров и тогавашното ръководство на ВМРО водят с Съветския съюз буквално. Да. Това някакси в последствие се приписва на КГБ и на българската компартия. Само че аз моята книга вадя документи. Буквално една седмица след смъртта на Тодор Александров, Георги Димитров, който тогава е ръководил задграничното бюро на Коминтерна в Виена и отговарял за Балканите, пише писмо до Васил Коларов, който е в Москва, че повече не трябва да се пише нищо хубаво за този фашист Тодор Александров. Тоест, той, ако е участвал в организирането на убийството му, една седмица след неговото убийство няма да пише, че той пише за него като за жив. Да. Даже когато се пускат слуховете, че е убит, той казва, бе, това се вика тактики на автономистите, т.е. на ВМРО. Те и друг път се пускали слухове, че той ли он е убит, ама вика, това не е вярно. Тоест, комунистическата партия в България въобще хабер си няма, тя била разгромена. Това е писмо до Васил Коларов в Москва. В Москва. От Виена той му пише до Москва. Те са някакъв документ. Тоест, това показва, че нито агентите на Коминтерна в Европа, нито техните шпиони в България са знали, че Тодор Александров е убит. А Иван Михайлов и неговата група пазят в тайна смъртта на Тодор Александров, за да могат да се реорганизират бързо и да нанесат удар върху противниците си. И така правят. Всъщност, и чак тогава обявяват, че Тодор Александров е убит. Иван Михайлов е наследникът на Тодор Александров, но докато Тодор Александров има много чист образ, може би с изключение на това, че замесват името му в Майския манифест, в тази колаборация с... Те замесват името му и в потушаването на септемврийското въстание септември 23-та година, което е вярно. Той участва в потушаването на септемврийското въстание. Не участва. И в убийството на Стамболийски вече има документи. Преврата на 9 юни 23-та година го замесват. И да, ВМРО не че участва, но съдейства и съчувства. Тоест, подкрепя морално този преврат. Но убийството на Стамболийски е малко по-различна тема и това съм описал. Естествено, че властта се опитва да прехвърли вината на някой, който не е във властта. ВМРО го убиха. Защото те го мразят. Да, ВМРО са мразили. Физическите му убийци са някакви комити. Буров пише нещо много интересно. Никой друг не пише директно кой е физически убиец. Буров, Атанас Буров, докато е заточен след 9 септември, пишейки своите спомени, там диктувайки на Михаил Топалов своите спомени, пише: да, македонците участваха в преследването и залаването на Стамболийски, но физически убиец, този, който го застрелва буквално, е поручик Дипчев, сина на Райна княгиня. И тук парадоксът, историята е изтъкана от парадокси. Поручик Дипчев, тогава старши лейтенант поручик от българската армия, се пенсионира от армията с чин полковник 40-та година. Всичко спокойно все още. Да, почна във втората световна война, но България не участва в играта. По-малкият му брат, който по това време още е юнкер във военното училище, 43-та година става генерал. И убит след 9 септември. Генерал Дипчев. Големият брат, който участва в убийството на Стамболийски, просто е забравен.
Той не е бил военен, когато са гонили партизаните, когато е имало гражданска война там, след като партизаните обявяват уж революция и борба срещу фашизма. Същите ремсисти и комунисти, които март месец, на 1 март 1941 година, аплодират съюза с Германия и посрещат немските войски с цветя. Защо? Хитлер и Сталин са съюзници по това време. Договора Молотов-Рибентроп от 23 август 1939 година още е в сила. Той е нарушен от Хитлер едва на 22 юни. Но на 1 март, когато България подписва и става договора с Германия и става част от тристранния пакт, Хитлер и Сталин са съюзници. Заедно си разделили Полша. Да. И комунистите в България, ремсистите, те подкрепят заедно с легионерите, ръкопляскат на влизащите в София немски войски. Хитлер и Сталин са съюзници, следователно. Е, нали имаше и така такива позиви, които бяха разпространени? Точно така. И даже, и всъщност, и за това. Но това са, пак казвам, парадоксите в история. По-малкият син на Райна Книгина по това време, Юнкер, по-късно става, нали, една-две години след това става офицер и стига до чин генерал. Обаче има нещастието да стане генерал и да е действащ военен във времето, в което България има гражданска война, когато армията преследва шумкарите и България на страната на Германия. Него го убиват. Малкият брат, големият брат се разминава след време с някакъв лагер сам. Това е. Но това го пише Атанас Буров. Дали това е точно така? Но той е единственият съвременник, който казва физически убийца, този, който натиска спусъка, къде си на Райна Княгиня. Това са парадоксите. Да, между другото, господин Каракачанов, не знам дали сте обърнал внимание, че в нашото студио имаше от почти всички БЗНС-та представители тук, лидерите. Говорихме и за Стамбулийски и никой от тях не каза ВМРО е виновно за... Значи, факт е, че четата на Величко Велянов, скопския воевода, участва в преследването на Стамбулийски. За убийството на Стамбулийски, да. Участва в преследването. В залавянето също. Ма ЦК, нали, ЦК на ВМРО издава документ, че го осъжда на смърт. Има си трибунал на ВМРО, който го осъжда на смърт много преди това. Да. Заради подписването на Нишкото споразумение с Сърбия, според което Нишко споразумение, преследвайки четите на ВМРО, сръбската армия може да навлиза на територията на България, за да гони четите на ВМРО. Заради изречението на Стамбулийски, което той казва в Ниш, халалавия Македония на сърбите, елата и ги вземете всичките македонци и ги направете добри граждани. Нали? Тоест халалавия Македония, те му казват така ли, сега ще видиш кое ще бъде на тебе халал. И започва да преследва ВМРО, за да угоди на Белград. И арестува многократно земеделското правителство, арестува стотици членове на ВМРО, и то предимно легалните организации, закрива вестници, преследва ги и така нататък. Но това е друга дълга тема. Но сега няма лоши чувства между ВМРО и земеделците. Ами аз ще ви кажа, когато те чувства отново стават добри. Когато след 9 септември комунисти идват на власт и подгонват с еднаква сила и земеделците, които са в опозиция, и ВМРО, които традиционно са опозиция на комунистите. И аз помня, като бях младеж началото на 90-те години, нашите ветерани тогава, които бяха изкарали по лагери и по затвори, казаха ми, какво да се мразим? Всеки ден сме в един и същи лагер. При едни и същи отвратителни условия, в една и съща килия. Имаме една и съща норма и работиме с едни и същи счупени лопати. Тоест, нещастието, как да кажа, изтрива враждата. Това е истината. И другата истина е, всъщност, че още по времето на Иван Михайлов, след 27-28 година той се опитва да намери помирение с земеделците и го намира. Има срещи между Иван Михайлов и Димитър Гичев, тогавашния лидер на БЗНС. И факта е, че когато става 19-майския преврат и ВМРО е забранена заедно с всички останали партии, а Иван Михайлов го издирват, за да го арестуват и да го предадат на сърбите, това са звенарското управление, звенарите, той се укрива не както всички участват в Благоевградска област или в Кюстендил, а се укрива в Бяла Слатина, при местния шеф на земеделската дружба. Тоест вече явно отношенията са се много подобрили, за да може той да се скрие там. И той буквално месец и половина се крие в този човек, този земеделец, земеделски лидер, местен. След което вече отива в Равда и септември месец нелегално преминава граница и напуска България. Така че... Тъй като ни останаха 15 минути от 45-те, ние пак ще водим тези разговори. Но сега просто искаме да ги отбележим, тъй като имаше дати свързани с раждането и кончината и на двамата лидери. Кажете за Иван Михайлов,
Защо и как той се превърна в такъв изключителен кумир, особено за съвременните хора от ВМРО, особено за младежите от ВМРО? Ами, първо, защото най-много беше охулван и оплюван от официалните власти и в България, и в Македония след 1944 година. Комунистическата историография в България, в тогавашна Югославия, и за Тодор Александров, и за Иван Михайлов пишеха едно. Фашисти, великобългарски националисти. Истината, че са били великобългарски националисти. Не са били фашисти в никакъв случай, защото фашизма е съвсем друга идеология от националната идеология на българските революционери. Но тъй като Тодор Александров е убит 24-та година, плюваш един мъртвец, няма кой да отговори. В България няма как да се говори по темата, както и в Югославия. Там Иван Михайлов е жив. И той, след като емигрира 44-та година отново и се намира в Италия, Иван Михайлов е човека, който ръководи българската емиграция в Съединените щати, в Канада и в Европа. Българската емиграция, която е свързана с ВМРО. Така наречените македонски патриотични организации, които съществуват и до ден днешен, и буквално вчера имаха конгрес в Чикаго. Още съществуват. Иван Михайлов не само ги ръководи, те издават и печатни вестници, пишат апели до ООН, което се намира в Нью-Йорк, пишат до Американския конгрес, пишат до другите световни институции и искат защита на правата на българите, които са останали в Югославия и в Гърция. Иван Михайлов е жив. Когато го наплюеш, ще отговаря. Отговаря през пресата, включително и през западни вестници, които така са му потърсили мнението. Затова Иван Михайлов тези 45 години комунизъм беше многократно по-плют. И нещо друго. След 1944 година репресиите в Македония, говоря за днешната Северна Македония, тогавашната комунистическа република Македония, репресиите спрямо хората с българско съзнание бяха с обвинението. Велико български националист, привърженик на Иван Михайлов. Истината е, че една част от тези хора бяха добри българи, но не бяха привърженици на Иван Михайлов. Там имаше и легионери, и обикновени учители, и всякакви хора. Но клишето е велико български националист, привърженик на Иван Михайлов. Е, нали се сещат, че всички тези семейства, в които има някой изгорял, било убит, било репресиран, съден, и в присъдата му пише Ванчо Михайловис, нали? Тези хора, Иван Михайлов е знаме. Те го обикнаха повече, отколкото преди. Иван Михайлов стана знаме на онези хора, които в Македония поддържаха българската кауза. Те заради него, т.е. свързвайки го с него, бяха репресирани. Обвиняваха ги за Ванчо Михайловисти. Или привърженик на Ванчо Михайловиското ВМРО. И какво ли не? Присъди. И няма как тези хора, нали, са страдали. Някои от тях, пак подчертавам, голямата част са били привърженици на Иван Михайлов. Но има такива, които не са били членове на ВМРО. Разбира. Просто са били български интелектуали. Обаче вие, когато почнете да говорите, лично вие, като почнете да говорите за Иван Михайлов, и това интервю се появи някъде публично, от Северна Македония се бълва огън и жупъл, да не говорим, че подпалиха и културния център Иван Михайлов в Битоли. Обвинявайки го, че бил фашист. Защо е тази омраза точно към Иван Михайлов? Ами защото, пак ви казвам, Иван Михайлов беше жив до 90-та година. Той е почина на 5 септември 1990 година. Те се безсяват. Комунизма беше приключил в България и привържениците на Иван Михайлов бяха излязли официално на сцената. Разпадането на Югославия буквално се случи няколко месеца по-късно в Македония. Така че отново така Иван Михайлов, ми той последно даде някои интервюта. Едното беше при вашия колега Кивор Киворкян. Едно интервю даде за македонските медии. Те самите го намериха 90-та година, му правиха интервю. Най-големия вестник, кой беше Нова Македония, който си беше официалния орган на тогавашната компартия, ми той директно каза, вие трябва да си четете историята, вие сте българи, вие сте или ренегати и предатели. И така нататък, и така нататък. Иван Михайлов стана знаме на българската кауза. Защото Гоце Делчев е убит 1903 година, Тодор Александров 1924 година. Много рано. Ама не много рано, много отдавна, сравнено с 90-та година, когато започнаха промените. Иван Михайлов беше жив. И както се казва, едно цяло поколение беше заредено отново с неговите идеи. Е този дух на българщината, те го свързват с Иван Михайлов и оттам е и тази омраза към него. Какви ли не глупости измислят.
бил приятел на Хитлер. Глупости, няма такова нещо. Малко да изясним тази история с Хитлер и с най-близките до Хитлер, с които е контактувал Иван Михайлов. Ама първо, има спомени... Те са искали да го направят премиер-министър на Македония, късно. Независимо. Това е много късно. Има двама или трима германски функционери, включително Валтер Шеренберг, шефа на немското разузнаване, които описват темата с Македония. И там споменават Иван Михайлов. Иван Михайлов не се е срещал с Хитлер. Те щяха да го напишат. Те пишат, че той се е срещал с шефа на техното разузнаване, с други функционери. И то доста късно. 43-та година, когато германските войски буксуват на източния фронт, даже тръгват в отстъпление, и в България почва едно колебание сред нашите политици, дали да излязат от съюза с Германия, дали да не излязат, и германците си подготвят резервен вариант. Тогава те, 44-та година чак, аз имам неговите паспорти и вътре се печатите, кога е ходил до Берлин, нали, на летището в Берлин има печат. Вие щехте да пишете книга за Иван. 44-та година. На 5 септември Иван Михайлов в паспорта му има печат. Царство България, аерогара Божурище. Да. Там е била аерогарата на царство на София тогава. На 5 септември той каца в София. Прави вечер тайни срещи с вече бивши, защото от 2 дена преди това Александър Станишев не е министър на вътрешните работи. Сменя се правителството на 2 септември. И той идва на 5. Прави среща с него, прави среща на 5 вечерта с разни други свои съмишленици в София. И оттам с кола рано на 6 септември заминава през Кюстендил за Скопие. Там стои няколко дена. 9 септември го заварва в Скопие. Той вижда, че вече няма. Всичко е загубено. Късно е. Не е 12 без 5, а 12 и 5. Късно е да обявяваме каквато и да е независимост. Тогава идеята била Македония да се отдели като отделна държава, начало с ВМРО, но за да може по този начин да не бъде третирана като победена държава наред с България, защото тя като част от България третират като победена територия, като победена България, като част от победена България. За да могат да я спасат под формата на независима република, но с български характер. Т.е. Иван Михайлов е трябвало да бъде министър-председател. Да. Но той вижда, че това е късно. Наблюдавайки събитията, вижда, че при него проблема не са били сръбските партизани. ВМРО ще се оправи с тях много бързо. Ами имайте предвид, че на територията на Вардарска Македония тогава, която е част от България, днешната Северна Македония днес, се намира пета българска армия. В 80% пета българска армия състав от около 100 000 души. 100 000 души. 80% от тази пета българска армия са българчета от Македония, мобилизирани от Вардарска Македония, имало и малко от Егейска Македония, но малко, няколко хиляди. Тези стотина хиляди души щяха въоръжени, обучени, една армия, която щеше да смачка сръбските партизани на Тито буквално за часове. Докато българската армия и българското царско правителство е гледало да не влиза в големи сражения, да не гони много шумкарите и комунистите, защото утре, ако се обърне палачинката, нали, да има... Както са ни обвиняват, че е имало убити от тия партизани. Ще има, когато те нападат военни обекти, когато убиват войници на пост, как няма да има ответни действия? Ще има. Нали, как няма да има? Когато те са буквално терористи. Има снимки. Но това не е проява на фашизъм. Това иска да кажа, че това е фашизъм. По време на война, войника е на пост и ти от 50 метра го гръмнеш с пушката. Кой е терориста? Обаче, войника на пост и това, който го гръмна в засада. 2-3 минути до края, само да ви питам. Затова го мразят Иван Михайлов и затова го обвиняват. Но няма такива факти. Първо, вижте му идеологията. Има един убежденията му какви са? Така де? Те са видни. Иван Михайлов какво говори? Ако Македония стане независима държава, т.е. независима република, ние ще устроиме като Швейцария. Всички народности ще имат своите права. Естествено, българите, като най-голямата част от населението, 75% от населението, ще бъдат доминиращи. Но и останалите, власи, турци, и тези малко сърби, които са били, нали, ще имат своите права. Но има нещо друго. Какъв фашист е Иван Михайлов? Като именно Иван Михайлов и ВМРО защитават българските евреи. Всички сега говорят как България спасила своите евреи. Ама откъде започва акцията започва в Кюстендил? От петима кюстендилски известни граждани, които отиват при заместник-председателя на парламента, който е кюстендилски депутат,
и го обръщат и започва акцията спасяването на евреите. Добре, демо, те 5 души, 3 са членове на ВМРО. И единия е член на Централния комитет, т.е. равен с Иван Михайлов, Владимир Куртев. Иван Михайлов, другия му съратник, Кирил Дрангов, спасява не един или двама евреи в Скопие. Той се връща, като се освобождава Македония 41-а, Кирил Дрангов се връща и става адвокат в Скопие. Благодарение на него са спасени няколко еврейски семейства, които той успява да уреди, включително треньора на футболния отбор Вардар Скопие, който според скопския филм е убит. Но той не е убит. Хората на ВМРО успяват да го спасат, Йордан Чкатров го прави, издават му български паспорт, догонват немския влак чак до Ниш. Свалят го от влака, издават му български паспорт и нелегално го вкарват в България. И по този начин го спасяват. Тоест, Иван Михайлов не е фашист, защото той не преследва евреите. Напротив, ВМРО и еврейските организации в България са имали много добри отношения. Защо? Защото българите в Егейска Македония, най-вече от Солунско, са страдали от гръцките репресии. Тази от гръцките репресии, по чисто икономически егоистични причини, евреите в Солун се преследвани от същите гръцки власти. Те им подпалват първо еврейската махала, след това им вземат магазините, вземат им стоката и ги прогонват. И немалка част от гръцките евреи бягат в България още преди Втората световна война. И тук намират подслон. Е, естествено, че ще подкрепяш онази сила в България, която се бори с твоите врагове, те, които са те ограбили. Така че Иван Михайлов никога не е бил фашист. Това са пълни глупости. Или нацист, нали, национал-социалист. Това са пълни глупости. Така че няма нито един документ, в който той да е писал някакви подобни неща. Иван Михайлов е написал хиляди и хиляди страници. Статти, интервюта в различни епохи от своето лидерство. Това е огромна работа, обаче книга ще пишете ли за Иван Михайлов? Еми, ако остане време. Сега ако, какво написахте лятото? Ако сегашните политически некадърници не ни вкарат отново спирала от избори, нали, да правим избори през 3-4 месеца, ще имам време да напиша. Може заедно да направим филм по... Е, може, ако е рекал Господ. Но това, което успях да направя последната една година, да разработя темата за международната дейност на ВМРО. И книгата е готова от създаването на ВМРО 1893 до разтурването на ВМРО, т.е. забраната на ВМРО в България 1934 година. Още малко работа по нея. Надявам се, амбицията ми беше, тъй като следващата година, 23-та година, са точно 130 години от създаването на ВМРО, амбицията ми беше тая книга да излезе по повод на 130-та годишна от създаването на ВМРО. Мисля, че ще успея. Е съвсем малко техническа работа. Те се вика, буквално за една седмица ще го приключа, ако има време. И след това отива в печатницата. Благодаря. Аз след това много... ще дойде време и за книгата за Иван Михайлов, но по-нататък. Благодаря ви много. Ние ще се постараем да направим такива документални филми за Тодор Александров и Иван Михайлов. При това са субтитри на английски, защото ние тук си ги правим. Но нека навън да се знае кои са тези хора. Навън не се интересуват от историческата истина. Когато потърсят да видят, че го има. Значи това, ако някой историк или някой журналист се поинтересува да научи истината, да, това ще бъде полезно. Но европейските, световните политици, както в миналото, така и сега не се интересуват от историческата истина. Ако европейските политици се интересуваха от истината, те нямаше да разпокъсат България на Берлинския конгрес 1878 година. Ако помните тогава, Трайко Китанчев, основател на Върховния комитет, е измислил една песен «Проклета и триклета да бидеш ти Европа». Блудница Вавилонска, кръвница Македонска, като разпокъсва Македония. Ако европейците се интересуваха от справедливостта и истината, нямаше да постъпят така с България и Първата световна, и Втората световна, а нямаше така да постъпят и тези и сега... наши съюзници, като Франция, Германия и Съединените щати, ако се интересуваха от истината, нямаше така да постъпят с нас преди 2 месеца, когато те унижиха целия български народ, за да прокарат своите глупави и абсолютно нереалистични виждания за Балканите. Казвам глупави, защото те разчитат на други игри и смятат, че така като вкараш антибългарската Северна Македония в Брюксел, ще ослабиш руското влияние. Глупости на търкалета. Нищо подобно не се случва. Точно обратното, засилват се проруските настроения в Македония, защото те виждат, че България като фактор нейните партньори пренебрегват. Така че може да направим много неща. Книгата за Тодор Александров е преведена на английски. Е,
Дали е прочетен Макрон? Ще, някой... ще им го наврем в очите. Това е идеята. Аз съм е пратил, когато бех военен министър, съм е пратил на английски, на всички военни министри, на всички европейски президенти, на всички европейски министър-председатели. Е, дали я четоха? Дори да се прочетели, не ги интересува. Благодаря ви. Ще ги накараме да се интересуват. Великите сили и Русия, и Европа, и Америка се интересуват само от едно. От личните си егоистични държавни интереси. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Каракачанов. Благодаря и на вас, че бяхме заедно. Останете до 18 часа с нас. Извънредни парламентарни избори 2022. Купуването и продаването на гласове е престъпление.